И така, оставаме на темата, свързана с безредиците в София, между футболните фенове, полицията и всъщност откъде тръгна всичко. Протест на футболните фенове не срещу полицията, подчертавам, а срещу Българския футболен съюз. Какво обаче се случи, за да се стига до множество жалби в момента за полицейско насилие? В Здравей България сутринта гледах и едно включване на човек, който обясни, че е бит от един полицай, но не може да го идентифицира, понеже няма номер. Питал го е да се представи. Отказано му е било. Същевременно този човек твърди, че дори не е бил протестиращ, а е минавал само там, прибирайки се. Баща му имал 40-годишна кариера в полицията в МВР. Но това са допълнителните детайли, немаловажни, които бяха повлечени след тези безредици и сложени на масата на дневния ред. Всичко това ще коментираме сега с Илия Кузманов, заместник-председател на Синдикалната федерация на МВР. Здравейте, господин Кузманов. Здравейте. И експерта по сигурност от Центъра за изследване на демокрацията Тихомир Безлов. Здравейте на вас, господин Безлов. Здравейте. В никакъв случай не искам да превръщаме този разговор в осъждане на едната или на другата страна, а по-скоро да търсим с вас отговорите на въпросите. Има ли наистина в тези видеа, които се разпространяват, в тези жалби, които се подават към МВР, превишени полицейски права, т.е. полицейско насилие, и от другата страна, защо се стигна до тук и можеше ли тези безредици да бъдат да бъдат минимизирани, да не се случат? Да. Ако може отзад напред. Заповядайте. Значи аз ми се струва, че това, което се случи, някакси бе побутнато и насочено да се случи. И то си имаше така. От кого? Това пък е другия основен въпрос. Да, бих казал така от една група политици. Политици. Плюс, разбира се, фенове, да кажем, тартори на феновете, които си говорят с политиците, хора от футбола. Можете ли да стигнете и по-далеч и да кажете конкретни имена? Предпочитам да не стигаме до такова, защото ние като кажем име, нали, ние може да... Да бъдете подведен под отговорност за клевета. Да, се срещаме в съда. Нали. Разбрах. Предполагам, че няма да стигнем до там. Опита ми е. Но си има риск. Но така или иначе, това така според мен... Но политици с вас със сигурност стоят в... Да, то беше насочено. И как да кажем, то се случи, това, което се случи, е горе-долу в рамките на планираното. То не е твърде много. То е така, нормалното, необходимо. Тоест, за изследовател като вас, това е предизвестен и абсолютно не е изненадващ развой на света. Вие нямате някаква тежка, кажем, насилствена криза. Имате там 40 000 лева. Нали чухме, че са 40 000 лева? Ми това е, да кажем, вечерята на ръководство на футболния съюз. Да го наречем така. За съжаление. Така че за мен, нали, нивото на насилие беше очаквано, в някакъв случай побутвано. По-малко насилие нямаше да направи впечатление. И преди да дам думата и на господин Кузманов, имаше ли според вас от тези видеа, които се разпространяваха и в социалните мрежи, и тези жалби, и тези хора, които сега пък излизат и разказват какво са преживели? Насилие. Насилието, вижте, доколко е било оправдано и неоправдано? В Европа имате огромна криза с полицейското насилие и то е, как да кажем, оставено да е такова, защото вас ви трябва някакво полицейско насилие, за да имате контрол. Значи имат голяма дискусия, примерно френската, ако нали, гледахте това лято, предишните лета, нали, обикновено имате една линия на такова крайно полицейско насилие, където имате убити, нали, тежко усъкътени хора, които в България няма, слава Богу. И слава Богу. Да. Значи вие в съседна Гърция, вие като имате примерно студентски протест, ви там имате стотици счупени витрини и коктейли Молотов. Вие тук коктейл Молотов видял ли сте някой да хвърли? Някакси има някаква граница на, как кажем, според мен на културна граница на насилието. Така че ние горе-долу знаем какво може да се очаква. Сега други проблема, разбира се, че вероятно би могло да се контролират нещата сега по-добре, но това, което се случи тук за последните години, след тези тотални разчиствания на хора, които разбираха от организация и контрол и предотвратяване на такива конфликти, тези хора ги няма вече там, където бяха, да кажем, СДВР. Вече това е също и кадрови проблем. Тук си говорихме с господин Кузманов, той викаме, то девета вълна вече това, защото аз викам, този няма, онзи няма, той вика,
Девета вълна. Сега, господин Кузманов, присъединявам ви към разговора. Вашата позиция е изключително ключова в този момент и вероятно не ви е в никакъв случай приятно да говорите за това как е настроено обществото в едната му част срещу полицията. За това правим този разрез. Имаш ли как да не изгори и мокрото покрай сухото? Извинявайте за тази приказка. Защото наистина не е нормално, ако ти не си бил на протест, прибираш се, отиваш към метрото, насочват те по горко, виждаш една тълпа пред себе си, попадаш в нея, идва жандармеристите, случва се една суматоха, ти казваш, аз не съм протестираш, обаче никой не те пита тебе протестираш ли си или не. Имахме и журналист, колега от Диспорт, който също беше задържан. Това се излучваше лайв и аз го гледах с очите си. Той казваше, не мога да си покажа акредитацията, защото не ми дава да я покажа. Казаха ми, бегай напред, нали така. И в последствие беше освободен, защото друг негов колега отиде да го акредитира. Можеш ли да не гори мокрото покрай сухото? Съжалявам, пак. Далече съм от мисълта да идеализирам дейността на колегите. В същото време искам още от началото да кажа, че категорично подкрепяме действията в този ден. Вие казахте обществото. Не, ние нямаме проблем с обществото. Имаме проблем с хората, които опитват да обърнат обществото срещу нас, което е огромна грешка, защото предвид тежката ситуация в цяла Европа, както каза господин Безлов, предстоящи кризи, а и действащи в момента такива, в края на краищата полицията е част от сигурността на тия граждани и когато някой успешно, в кавички, ни представя като биячите, той фактически лишава тези хора от сигурност. Кои са първо тези хора, които се опитват да настроят хората срещу полицията? За съжаление, за разлика от господин Безлов, аз съм с ограничени възможности да говоря за политика и няма да говоря за политика. Но има ли резон в това, което той каза, че политиците са замесени? Абсолютно има резон, абсолютно има резон и в това. Да, в този смисъл, мисля, че всеки има право да го каже. Освен това, нещата са толкова лесно проследими, предвид, че всичко се случи в интернет. Мисля, че един нормален човек, тръгвайки в събитията, ще разбере как точно и защо се случи. По-важното е да видим изходната позиция. Изходната позиция е следната. Мирен протест, разпределена полиция в рамките на нормалното с необходимите резерви за евентуални ексцесии. Както видяхте, колегите бяха с надписи антиконфликт, без специална екипировка. Вашите колеги, които бяха между нас и агитката, видяха как започна всичко. Отразиха го, между другото, много добре. Аз даже ги поздравявам за смелостта, тъй като камъните и бомбичките падаха почти върху тях. Как започна това и защо? Така, тръгна всичко? По-важно е, че има една... И аз го гледах. Всичко беше спокойно. Една категорично непредизвикана от полицията агресия и вече вандализъм. От тук нататък имаме масови безредици и тук е мястото да се извина в качеството си на представител на Синдикалната федерация на служителите в МВР за допуснатите от колеги грешки. Но също искам да заявя и следното. Нека не произнасяме предварително присъди, да се обвиняват предварително колеги. Има достатъчно механизми, гарантиращи правата на гражданите и те са нормативни, законови и по тях в момента се върви. И както вчера спомена и министър Стоянов, вече има установени служители, които евентуално са надвишили своите правомощия. Те сами го признават, казвам, евентуално, защото това следва да се докаже. Ще ви кажа само един пример. Ако приеме, че един от клипов... Само, извинявайте, преди примера, това грешка ли е? Определяте ли го като грешка на своите колеги? Онези, които са се замислили и са споделили на Калин Стоянов, министъра на вътрешните работи... Не, защо да е грешка? Това е достойно. Не, че са споделили, а грешка ли е начинът, по който са реагирали по време на този протест? На какво може да се дължи това? Щом самите те го оценяват като грешка, аз нямам никакви основания да мисля, че не са прави. Значи, вижте, горе-долу механизъм е така, вие седите, по вас хвърлят, нали, псуват ви и така нататък. Това се натрупва. Като емоция имате да, и вие като тръгнете, особено хора с по-нисък опит, по-емоционално нестабилни, тези хора просто отиват и почват да си го изкарват на... Е така да, ама сега ако се хвана да, за думата е емоционално нестабилни, такива ли трябва да са емоционално нестабилни? Вижте, айде да намерите стабилни. Знаете ли колко е недокомплекта в МВР? И аз тук в подкрепа на господин Безлов ще кажа... 30% от големите градове, примерно в София. Ваш колега, много уважаван от нас, от друга медия, сподели, че доста неща не са записани от камерите. Имало е страхотни вербални атаки. Срещу колегите. Служителите? Да, ваш колега в частен разговор след това ще ви го каже името, то не е тайна.
Освен това искам да си има предвид и нещо друго, на което никой не обръща внимание. 13 март 2013, 2020 година, говори ли ви нещо? Началото на COVID-кризата. От тогава до ден днешен, този състав, който виждате, с комплекта, който господин Безлов сподели, няма един ден почивка. Епидемии, COVID, пандемии, бежански кризи, избори пред 6 месеца. Това са едни и същи хора. Едни и същи хора, които полагат почти 2 месеца извънреден труд в годината, който им се заплаща, разбира се, но сметнете, че за тия 3 години те са изработили още една година. Извънреден труд. Всичко това е натоварване, умора. И на всичко това трябва да добавим и омраза ли? Защо? За 5 или 6 случая от 1600 полицая. Ние можем ли да определим като вандали всички, които бяха на протест заради 50 или 100 провокатора? Правим ли го? Не го правим. Същото, то е двустранно. Както за протестиращите, защото сред зранцата провокатори има мирно протестиращи хора, и от другата страна, сред зранцата служители на МВР, които са превишили правомощията си и са упражнили полицейско насилие, има пък други, които аз съм сигурна, че извършвали полицаите бият, полицаите са биячи. Полицаите са престъпници. Такова е клеймото. Повярвайте ми, това не е в полза на обществото. Калин Стоянов, поиска му се веднага оставката като вътрешен министър, и то от Продължаваме промяната, Демократична България, първо като група. Впоследствие Николай Денков каза, че това те първо ще го обсъди с Мария Габриел, вице-премиерът, която е в чужбина и ще се върне. Но пък взе оставката на уволни из неговия заместник. Калин Стоянов е бил и на прожекция по това време в киното. Има ли нещо, което вас лично ви смущава в така наредената сюжетна линия? С всички детайли. Кой, къде е бил, коя оставка се иска на фона случилите се безредици? Или няма нещо, което ви смущава? Не, мен определено нищо не ме смущава и ще кажа защо. Първо, това е политическо ръководство, което тук ще отваря една скоба. Всичките ни министри досега се правиха на оперативни работници. Присъствието на министър на това мероприятие влошава качеството на услугата, която представят колегите, защото те се смущават. Министъра не е човека, който трябва оперативно да ръководи състава. Това е наше схващане, което е подкрепено и от професионалистите. Това е обяснението. От тук на там говори за доверието между министъра и изградения екип. Когато ти имаш доверие в екипа, не е нужно непрекъснато да му седиш на главата. Това е втори аргумент, че не ме смущава нищо. Трети аргумент. Предпочита министъра да на вътрешните работи да посещава културни мероприятия, особено филм като този, за който на чиято прожекция е бил, защото този филм наистина, доколкото и ние сме свързани с него, става въпрос за уроците на блага на господин Стефан Командарев. Става въпрос за филм, който е предложен за Оскар. Става въпрос за филм, който третира един от големите бичове доскоро, но все още не изчистен в България, проблем с измамите. Не съм гледала филма, затова ви слушам и не взимам отношение. Аз много се извинявам, но отношението към този филм на държавата, поне така както се демонстрира и начина, по който той се вкарва в обращение, е изключително неприятно. И най-вече неправилно. Добре, господин Безлов. По отношение на оставките, на прожекцията, отсъствието на министъра от заседанието на Министерския съвет, някои от хората, които наблюдават, в момента имаме една така политизация на такова нещо. То е тежка серия от инциденти, води до някаква политическа конфронтация. От напреженията в коалицията, просто ги виждаме и в тази посока. Едните казват, искаме оставка, другите казват, не защо. Делян Певски го защити своеобразно. Да, и Борисов го защити всъщност. Така че там имате това разделение, което, нали, някакси очаквано за мен, нищо особено. Сега, обяснението, че той е на Певски министър, според мен е нереалистично, ако човек погледне исторически какво се случи от директор на ГДБОП и, нали, разследвания на Хемус. Тоест, вие отхвърляте тази така спекулация, която се върти в медийното пространство. Да, не мисля, че с оглед неговата автобиография. Вероятно, това е било някакво по-скоро моето обяснение. Сега не знам, не съм в кухнята, нали, само догадки. Вероятно е бил компромис. Нали, когато са съставили правителството, е бил компромис. И двете страни са съгласили, че този човек е подходящ. Нали? Очевидно, ГЕРБ не могат да се
достатъчно щастливи с него, защото той все пак, нали, постави тамата там с те кешови плащания по магистралите и начина, по който се... И вървеше разследване, сблъска се с Гешев, ако си спомнете. След това сменяше между доста областни директори на МВР, което се смяташе, че под подсказването на някой от тази анти-ГЕРБ линията. Така че там имаше много такива неща, които сега изведнъж ги забравяме, но очевидно имате нови съотношения в МВР. Добре, на финала сме на нашия разговор. Тепърва ще проследим какво ще покажат разследванията по всички тези жалби за граждани, които са претърпели, твърдят, че са претърпели полицейско насилие. Господин Кузманов, за да затворим тази тема и да погледнем в последната минута към средствата в МВР, моля ви, трябва ли, както е в други европейски държави, когато полицейският служител е навън, независимо в каква оперативна дейност, да има идентификационен номер, особено на такива масови мероприятия като протести, които могат от мирния си облик да преминат в това, което наблюдавахме в София. Защото, пак давам пример с човека, който говори сутринта в Здравей България, поискал е този полицейски служител, който му е избил три зъба и още какви ли не удари е получил в главата, ръката и така нататък, да се представи, но той е отказал. Ако има идентификационен номер, в други държави си говорихме с колегите, че има и камера на самия полицай, който е на място, но там ще стигнем и до средствата, предполагам. Но поне номер. Ние не сме против идентификацията на служителите. Те има такава. Униформите са пригодени за такава, но в случая, може би, това се получава от поставянето на жилетка. И вие сте права до някъде, не до някъде, а напълно сте права, защото когато опираме до тези подробности, е много добре да се знае и какви средства разполага Министерството на вътрешните работи. И в този момент директно отправям питане към политиците. С 19 милиона капиталови разходи за Министерството на вътрешните работи за 2024 година в проекта за бюджет на Република България, те смятат ли, че ще повишат по някакъв начин, включително и тези изисквания на гражданите за идентификация, при положение, че това са униформи, които трябва да бъдат пригодени, за да може да се слагат тези номера. Или трябва полицаите и това да направят сами. Между другото, аз имам информация от мои близки хора, които работят в системата, че се налагат доста елементарни неща да си покриват самите служители на МВР, защото пари няма. Но това не е политически удобно да се разказва. Само за да си го представят, 19 милиона, значи МВР в момента на милиард и нещо ще... 2 милиарда и нещо. Не, да, смисъл. Не, че 2 милиарда и нещо. 2 милиарда и нещо, да. 400. Финал. Да. Представете си 19 милиона. На 2 милиарда и нещо. Тоест, вие имате... Стария проблем едно време беше, че 90% от парите се харчат за заплати. Вие практически всичко, което купувате, коли, техники и така нататък, са някакви подаръци от Европейския съюз, някакви структурни фондове, нещо там взимате. И, нали, вие просто използвате тази старата структура, всичко за заплати. Нали, вие няма как да имате... Дето се вика, не идентификационни номера, дето се вика, каски не мога да купите на полицаите, които... Протести, възможно ли е да наблюдаваме на служителите на МВР в контекста на бюджета и парите? В контекста на бюджета и при това развитие на нещата, аз имах възможност да кажа при ваши колеги, с смяната на господин Темелакиев, Съветът за социално партньорство в МВР е обезглавен в момента, в много важен момент, когато се говори за бюджета, в много важен момент, когато се очаква да водим сериозен диалог с Министерството. Това е проблем, много сериозен, дотолкова доколкото с политическите партии диалога ни също е много труден. Тоест, допускате и, че ще излезете на улицата в някакъв момент, ако няма диалог? Този диалог не бъде да е възстановен? Ами, много набързичко ще кажа, че в последните 6 месеца диалог имаше, който даде реални резултати. От този диалог очакваме още резултати в следващите 2-3 месеца и ако той бъде прекъснат по този, за мен е брутален начин, най-вероятно ще стигне и до протести. Благодаря ви, господа, за този разговор. Благодаря ви. Очакваме ви отново и ще проследим, разбира се, какво ще се случи и в процеса на развитие по жалбите от протестите в София до бюджета за 2024 година и заложените средства за МВР. Сега новините, уважаеми зрители, са закъснение, но водещите теми слушаме и гледаме сега.